Здравейте, приятели! Вие сте с канала Видим Баца, а аз продължавам с предпразничните идеи с рецепти. Днешната не е за десерт. Ще ви покажа как за няколко броени минути да нахвърляте продукти, а накрая резултата да е поразително вкусно ястие. Докато се готви сама манджата, имам време за коледни сладки, например. Необходими са ви, възможно, по-голям гювеч. Ако нямате, вземете назаем от някоя съседка, например. Тъкмо ще спре да клюкари против вас и най-сетне ще каже, че ви бива и в готвенето. Освен съд, ще са ви нужни един джулан с кост. Ако е много дребен, вземете два. Не, този е достатъчно голям. Картофи, нарязани на едри купчета, две големи глави червен лук, един стрък праслук, 3-4 едри моркова, 3-4 броя чушки, нарязани на ситно, шепа нарязани гъби, моите в случая са сушени печурки, връзка магданоз, черен пипер, сол на вкус, 5-6 листенца от дафиново дърво, моето е лично отгледано от мен, и чаша бяло вино, за манджата, не за вас. Разбъркайте, добавете виното и вода, докато започне да се вижда над продуктите. Малко олио и накрая няколко парченца краве масло. Сложете капака и го приберете на топло от 200 градуса в печката за 4 часа и направо забравете за него. В това време сте свободни да се занимавате с каквито изостанали задачи имате нужда да се занимавате. Аз започвам с коледните сладки. Рецепта за тях очаквайте в следващо мое видео. За да не го пропуснете, моля абонирайте се за канала и чукнете камбанката, за да получите известие за него. Ако не ви се занимава с нищо друго, просто се отпуснете на дивана и отпочинете за 4 часа, докато стане гювеча с джулана. Успех в готвенето и весели празници!